Здравейте, ягодки! В момента се намираме на гара Генерал Тодоров. Ето, това е гара Генерал Тодоров и в днескашното видео ще направя презпогледа на пътника от Генерал Тодоров до Кулата. Сега това е бърз влак 5611, с него дойдох от София и се прекачвам на крайградски пътнически влак 50253 до Кулата и после с 50254 и 5614 се връщам за София. Да, сега това е бързия влак номер 5612 от Петрич за София. Ето го, ще го снимам как заминава. Той след малко. Ето този София Петрич и след малко за Кулата. Иначе не идва не бяхме след този локомотив Смартрон. Ето сега ще ви покажа и билета. Той ми е двупосочен. От Кулата трябва да го заверя, обаче аз не помня там дали имаше каса. Сега ще видим. Това е билета. До Кулата пътувам, защото реално се замислих. Аз по пета линия пътувам почти всеки ден. Живея на тази линия. И е срамно да съм бил само веднъж и то преди доста време до Кулата, темек цялата пета линия. Така че ето днеска идвам и това е единствения влак, с който може, защото ако дойдете с 5-6-13, може само да отидете до Кулата, не и да се върнете. Защото няма, в смисъл 50-256 го няма вече. Така че да. Натам е Петрич и Рупите, тези планини тук. Натам много натам са Родопите. И така, а сега заминава 5-6-12 и искам да ви се извиня, че това видео го качвам с един ден закъснение, вместо в събота в неделя. Много съжалявам, надявам да ми простите, защото все пак хора сме. Пък и предния понеделник мисля, че нямаше видео. Не съм много се извинявам, просто нямаше какво да кача. По-добре да не кача нищо, отколкото да кача нещо, което ще е тъпо и ще ви загуби само от времето, но да. Понякога като така няма видеа, да знаете, че нищо не е станало, просто, нали, случва се. И да, ето сега това е качвам с един ден закъснение, утре в понеделник ще си има видео. Сега вече светофора му е зелен на 5612, той трябва да замине след точно една минута. Ето го, влака заминава за София. Ето го натам и той чак 2:55 ще бъде в София. Благодаря за поздрава между другото. Ето го там и разклона, отклонението за Петрич. Там където е Смартрона е 52 линия за Петрич, а му 30-та където си е 5-та за към София. Добре, това е самата гара Генерал Тодоров, 5-6-11 там, който ще замине 11:42. Заради това него няма да го снимам, защото аз заминавам и 45 и е малко рисково. Сега скачам в моя влак и вече от моя ще снимам 5-6-11 и така, като тръгнем с моя ще снимам до Кулата целия път. Ето го и 50-253, сега ще видим с коя 46-ца е. Добре, с 4-6-235 е. Ето това е влака, съставя от един вагон, но пак по него има този влак, нали? Тук за хората в района, селата Марикостиново и Марено поле е от голямо значение този влак. Така че не бива да се спира, както направиха в края на лятото, спряха го за цял месец, даже и половина. Не трябва да се прави това, защото си има хора, които го ползват. Ето един вагон, нищо не е, до Кулата е обратно, 15 минути в посока, не е чак толкова. Добре, след една минута заминава влака за Петрич, ето го. В 42, както казах, сега е 41. Така че всеки момент ще замине и този за Кулата в 45. Добре, ето, заминава.
има и работен влак. Ремонтен. Ето го и влак 5611. Сега има да мине само през Рупите, Молетярово и на Петрич. На фона на планините, ето. Ще ви снимам вече, като заминем. Почти 5 минути след като замина влака за Петрич, все още се чува от някъде надалеч. Добре, и сега заминаваме от гара Петрич. Прощавайте, от гара Генерал Тодоров исках да кажа. Сега снимам как заминаваме от тук и после отивам от прозореца да ви снимам, защото ще е по-хубаво, поне според мен. И така, заминахме. Доста е красиво тук, особено тази част на България. Аз винаги ми е била много хубава. И ето. Посока Кулата и гръцката граница. Добре, ето вече сме на спирка Мари Костиново. Както виждате е поле, линията тук е модернизирана и не съм сигурен, всъщност не, сигурен съм, това е единствената модернизирана част на пета линия, въпреки че при Кондофрей между Радомир и Гълъбни позволява също висока скорост. Добре, ето сега заминаваме от Мари Костино, модерна, хубава спирка, много е красиво, изумително. Просто препоръчвам да дойдете, но за който няма възможност, заради това ги правя тези видеа през поглед на пътника, защото не всеки има възможност да отиде до някъде. Примерно аз до Кардам нямам възможност да отида, би ми било интересно. Нищо, това е друг въпрос. Продължаваме сега към Марино поле.
Добре, стигнахме до спирка Марино поле. Този тунел не го очаквахме, между другото, който го минахме. И като цяло съм много приятно изненадан от тази висока скорост, която влака развива между Генерал Тодоров и Кулата. Това е супер. И така, както знаете от предишни видеа, пета линия ми е най-любимата. Аз го казах и по-рано и в това видео. Така че съм много горд с това, че я минавам цялата за втори път. А живи здрави ще има и трети, и четвърти, защото много ми хареса. Добре, успешно пристигаме на гара Кулата. Много ми хареса. Определено ще има още пъти, които идвам насам. За пореден път се убеждавам, че пета линия и като цяло Южна България са най-хубавите. Ами ето е гара Кулата. Аз отпреди си спомням горе-долу какво е. Ето го единия вагон, който сме от Генерал Тодоров и 46-та там. И сега имам тук час и половина. В Кулата имам час и половина, да. И най-пълноценно ще ги използвам, като се разхода малко из... Не знам село или град. Мисля, че е село и селото. И така, ето я гара Кулата. Ръководител движението е там, чакалнята е тук. А тук е офиса на гръцките железници. Защото от тук влака като продължи, малко по-надолу е границата. Даже мисля, че от тук може да се види, ще ви я покажа. Сега ще ви покажа паспортния контрол на тази гара. Ето го и влака. Пак. И така, влака ми за наобратно е в 13:35. И реално този е последния. От Кулата реално към Генерал Тодоров има два влака в деня. В 6 сутринта, 6:05 някъде там. И сега в 13:35 и това са.
Както от генерал Тодоров към кулата има 2 пъти, поне така мисля. Сега той, който го фанах в 11:45 и следващия, който е някъде към 4:30. Ето тук пише паспортен контрол, има го гръцкото знаме, има го Да, аз оправям на границите. Значи тук трябва да се мине през българската страна, после през гръцката и това е паспортния контрол, който трябва да минете и после сте свободни да влезете в Гърция или в България, зависи от къде идвате. Тук има и чешмамай. Добре. Един много дружелюбен човек дойде, между другото, който е охрана тук, работи и се заговорихме с него. Разказа ми, че за този час и половина може да върва до границата, да видя. И така, ето го локомотива сега маневрира. И така, това време ще го използвам, като се разходя. Всъщност ето разписание на влаковете. Това е. Мисля, че да, актуално е.